Ден на Ботев и на загиналите за свободата на България. 2 юни. Ден паметен, велик и съкровен, посветен на храбрите, на достойните, на безсмъртните чада на нашата древна, героична и свята България. Всяка година на този ден ние коленичим пред братската земя, отрупваме със свежи цветя българските могили на знайните и незнайни герои. Спомняме си за уния, които дадоха всичко, което имаха за националното и социалното ни освобождение. Застанали тук, пред братската могила, ние сме горди, че нашата родина е имала Ботев и Левски, имала е верни чеда, защитавали святото име България. 2 юни е изстраданата съдба на българския народ, неговата гордост и жалон към утрешния ден. Давам думата за слово на другаря Манол Генов, председател на Общинския съвет на Българската социалистическа партия. Уважаеми съграждани, другарки и другари, в историческата памет на България има дати, равносилни на епохи. Всякакви съмнения, критики и оценки бледнеят пред величивостта им. Такава дата е днешния 2 юни. Ден на гения на българската свобода Христо Ботев и загиналите герои за национално освобождение. След всичко казано за подвига в името на Отечеството, идва ред на поклонението с минута мълчание. Затова всяка година хиляди и хиляди българи заставаме на този ден пред паметните знаци на онези, за които животът им е бил само частица в огъня на свободата за родината. Много стихове са написани за неповторимия Ботев, за историческия феномен на четничеството, за безумната дързост и смелост, завладели духа на онези именни и безименни герои, оставили кръвта си по българската земя. Затова няма по-подходящо време от деня 2 юни, когато ни си полага в мълчалива почет да сведем глави. И за кой ли път ще чуем онова съкровенно Ботево заклинание, че тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Една минута мълчание, в която се побира толкова много размисъл за подвига и безсмъртието. Една минута мълчание, в която да изразим поколенческата си признателност. И където и да се намираме, в което и кътче на страната ни, ние коленичим пред онези знайни и незнайни герои, които отдадаха живота си, за да го има столетия след тях българското отечество. България помни и с почет произнася имената на героите, подредени в строя на безсмъртието. И там, в първата редица на този вечен строй, завинаги 28 годишен, издига титаничен ръст революционерът, станал символ на силата, борбата и честта на България. Христо Ботев. С героичен подвиг и гениална песен той обезсмърти и своя път, и народа български. Уважаеми съграждани, не могат да бъдат забравени падналите в борбата против турското робство Стефан Караджа, Георги Бенковски, Панайот Волов, за да има днес България и да бъдем българи. Не можем да си представим как биха живяли поколения днес преди нас без паметта на дякона Левски. Той живее в душата на всеки българин с пословичността си за чест и вярност към освободителното дело. И никак не е случайно, че точно неговото послание за чиста и свята република мери ръст по безсмъртие с Ботевите, тоз, който падне. Няма да забравим и за Раковски, заради легията, заради горския пътник и заради произнесеното от него. Аз, моето си отечество, заради моята си любов, не го давам. Помним и ще помним април 1876 с Клисура, Перощица, Батак, Копривщица и Панагюрище. С кървавото писмо
парламента на оборище. С дълбока признателност народа ни се прекланя пред войните от братска Русия, пролели кръвта си и положили костите си на нашата земя, пред загиналите румънски и финландски войници. Помним и ще помним септември 1923. Селяни, работници, учители, студенти, ученици тръгнаха към саможертвата, към долата на пушките, за да извисят народа, да му покажат единствения път към свободата и щастието. Редом с имената на поп Андрей, Гео Милев, Райко Даскалов, Александър Стамболийски намериха своето безсмъртие и нашите съграждани. Косьо Тафров, Георги Русинов, Благой Турманов, Андон Мечев, Ламбри Иванов. В този възпоменателен ден паметта ни връща към партизанските пътеки, към гарнизонните стрелбища на фашистска България. Ще огласят тази памет изстрелите, причупили крилата на Вапцаров, на Йорданка, Лиляна, Малчика, на Антон Иванов и много други светли имена. Ще ни причиства подвигът на местните ни герои Сава Калвачев, Начо Лазаров, Пантелей и Лазар Пачови, Невена Йорданова, Кочо Ковачев, Илия Михайлов, Иван Гераксиев и всички, чието имена са изписани на паметника пред нас. Преди 67 години, на 9 май 1945 година, в Европа угасна пожарът на най-унищожителната война в историята на човечеството. Хилядите знайни и незнайни народни чеда оставиха костите си далеч от родината за победата над фашизма. Безсмъртен ще остане техния героизъм при Драва Соболч и Срацин. На този ден да сведем глава пред паметта на жертвите от войната и да отдадем дължимото уважение и признателност на ветераните от величавата битка срещу хитлерофашизма. Изминаха десетилетия. Времето ни отдалечава от тези исторически събития. Приболяват и раните на близките. Поколението, което видя фашизма, по силата на биологичните закони си отива. Но ние и тези, които идват след нас, нямаме право да забравим. Днес България се прекланя пред героите си. Българи, които прозряха в утрешния ден и чрез саможертва в името на идеала приеха върховното единение на смъртта и безсмъртие за своята същност. От тук започва техния втори живот в съзнанието на поколенията. Надживяли времето и забравата, те стават наш върховен пример, наша мярка за етични и патриотични стойности. Те се превърнаха в легенда, по-внушително от всички легенди, защото е родена не от въображение, а се основава на потвърдена историческа реалност. Датата 2 юни стана обет за всички поколения след гения на Ботев, защото освен история и памет, тя ни задължава да пренасяме почитта към героите и напред, към поколенията след нас. Днешна България има своите съвременни ценности, поколенията на нашите деца и внуци имат своите мечти. Но техният път никога няма да бъде успешен, ако ние позволим да вървят напред без историческа памет, без преклонение пред националните герои, без заряда на Ботевите песни. Наша е отговорността, другарки и другари, да знаят днешните деца защо са сирените на 2 юни, защо е тържествената заря и походите по стъпките на Ботевите четници. Защото никое модерно поколение няма бъдеще, ако си позволи да забрави историята на националното си освобождение.